Пътуването за Коледа започна. На кой от изходите на София трафикът е най-голям и кои пътни участъци е добре да избягвате? Наживо в емисията. Европа вдигна блокадата на Великобритания. На каква помощ могат да разчитат намиращите се на острова българи, които искат да се върнат у нас? Технологичен подарък за потребителите. Робот ще чете текстовете на сайта на БНТ вместо вас. Здравейте с новините в 18. Пълни магазини и засилен трафик, типично предколедно настроение, независимо от ограниченията на пандемията. Задръстване има още от обяд по големите булеварди на София. Какво е положението на изхода към магистрала Хемус? Там сега е нашият репортер Гергана Гайдарова. Гергана. Здравейте! Очакванията, че тази година по празниците българите няма да пътуват много заради епидемичната обстановка в страната, към момента съвсем не се оправдават. Още от обяд засилен трафик имаше към изхода за автомагистрала Тракия, както можете да видите и зад мен в момента, и към автомагистрала Хемус се отправят доста автомобили, въпреки че на практика се намираме все още в последния работен ден преди Коледа. И макар очевидно празнично настроение да е обзело хората, от пътна полиция призовават да караме изключително внимателно и дават статистика. За миналата година, в периода 20 декември, 1 януари, на територията на страната са настъпили 195 тежки пътно-транспортни произшествия с 15 загинали и 260 ранени. Затова от пътна полиция напомнят, че правилата трябва да се спазват, но те не разчитат само на призиви, тъй като екипи на органите на реда ще има разположени както на изходите на големите градове в следващите дни, така и по основните пътни артерии. А ето за какво ще следят те. Контролът ще се упражнява ежедневно в всички празнични работни дни до края на годината, като основното, което ще се контролира, това са скоростните режими, задължителната застраховка гражданска отговорност на автомобилистите, както и през празничните дни. Знаете, че така хората са предразположени на така събирания и е важно да отбележим за тях да не сядат зад вулана на автомобила, употребили на алкохол и наркотични вещества. Гери, разбрахме за какво ще следят пътните полицаи и видяхме какво е положението в София, но има ли критични участъци по пътната мрежа в страната? Къде трябва да бъдат внимателни шофьорите? Първо трябва да кажем, че участъка от автомагистрала Хемус, който тази сутрин беше затворен заради тежък пътен инцидент с, за съжаление, един загинал, вече е отворен за движение. Но от Агенция Пътна инфраструктура съобщават, че заради натовареността на трафика временно се обособяват две ленти за движение при тунел Витиня на автомагистрала Хемус в посока Варна. Трафикът в посока София от 35 до 30 км на автомагистрала Хемус ще се отбива по пътя София-Ботевград, а след това пътуващите ще се връщат отново на магистралата. От пътна полиция също така напомнят, че са задължителни и зимните гуми. Те са задължителни не само за излизащите извън града, но и за хората, които се движат в рамките на София. А днес движението в София също беше изключително натоварено, като на ключови кръстовища, като на Орлов мост, например, се събираха доста автомобили. От полицията съобщиха, че зачестяват и нарушенията на пешеходни пътеки, както от страна на водачите, така и от страна на пресичащите пешеходци. Над 80 водачи са глобени само за последната седмица за недаване на предимство на пешеходна пътека. Затова
карайте внимателно и в града, и извън него. Гери, благодаря ти за всички тези, които не успяха да си отбележат ограниченията. Може да ги видят на нашия сайт. Отиваме към Европа. Блокадата на Великобритания вече е вдигната. По-заразният щам на COVID стана причина за тотален хаос, при който на границата при Дувър бяха блокирани българи, семейства с деца и близо 350 шофьори. След снощното споразумение между Лондон и Париж, границата беше отворена, като преминаването е при условие за PCR тест. Възобновяват се полетите към България. Виждате, първият редовен полет от Лондон за София е утре в 17 часа местно време. Днес на работно съвещание при премиера беше решено да бъдат подпомогнати всички български граждани, които искат да се приберат от дома. В случая цената е без значение, когато се има предвид напрежението, страха, висенето по границите на наши сънародници. Така че ви го разпореждам. Включително Желязков на твое командване правителствения Airbus и той да бъде подготвен, ако е необходимо. Много трудно би било да изискваме от българските граждани, които трябва да се връщат в нашата родина, а извършването на PCR тестове, каквито са препоръките на Европейският съюз, така че препоръчвам да приемем при влизането на такива българи от Обединеното кралство извършването на тестове на границата, антигенни тестове. Има постоянен център в Министерството на външните работи и в посолството, на който получаваме информация за българи в бедствено положение там. Чухте, посолството ни в Лондон оказва пълно съдействие и подкрепа на всички наши сънародници. Тежко обаче остава положението на българските шофьори, блокирани на британската граница. Все още не могат да тръгнат на път, въпреки че в полунощ беше вдигната блокадата на франско-британската граница, заради изискването те да имат отрицателен антигенен или PCR тест. Ирина Цонева е наживо на летище София. От нея ще научим актуалната информация към момента. Ирина. Добър вечер. Започвам с новината, че полетите от Обединеното кралство ще кацат у нас на летища в София, Пловдив, Варна и Бургас. По информация на посланника ни в Лондон, Марин Райков, първите два от тях ще отлетят в 17.10 и 18.20 британско време утре. Вижте още. 50 от общо 180-те места в първия самолет са запазени за най-бедстващите българи, регистрирали се в посолството ни в Лондон. Които са част от изготвени от нас списък на нуждаещи се, на хуманитарни случаи, които имаме готовност да качим на първите полети на България за България. Все още тежко остава ситуацията с българските шофьори и граждани блокирани при Дувър, въпреки че след тежки преговори Париж и Лондон се споразумяха трафикът да бъде подновен поне до 6 януари. От всички влизащи в Франция обаче се изисква отрицателен PCR или антигенен тест. Посланник Райков обясни, че на сайта и във Facebook страницата на посолството ни е качен списък с общо 9 лаборатории в близост, където могат да направят тези тестове. Ситуацията наистина остава практически непроменена. Нашите транспортни работници по всяка вероятност ще трябва да изчакат може би до 2 дни, за да си осигурят междувременно нужните тестове, имам предвид антигенните и евентуално PCR тестове, които биха им позволили да преминат. Мога да ви кажа всеки от тях как ще стигне до съответната лаборатория, която аз съм поместил като координати на сайта на посолството. Това не мога да ви кажа за всеки един от тях. Също така, както в началото ви споменах, нямаме все още потвърждение на широко разпространената информация, че ще има подвижни лаборатории, които ще правят тестове. Оставаме в очакване да видим каква точна организация биха създали нашите британски приятели. Към момента въпросителните както за товарните автомобили, така и за останалите блокирани бусове и коли остават. Както вчера, така и днес от посолство ни в Лондон са изпратени екипи, които да занесат вода и храна на бедстващите ни съграждани. Колите с екипите обаче също пътуват трудно заради задръстванията, съобщи посланник Райков. А блокираните ни сънародници разказаха пред посветилна за тежкото си положение. Тук са ни докарали от понеделник, няма храна, вода, няма абсолютно нищо. Звъниме в посолството в Англия, абсолютно никой не си вдига телефона. Абсолютно никой. На Министерството на външните работи, като звъним, ни казват да се оправяме.
нищо на никъде. Опашката е ненормално голяма. Има 40 колони, сигурно една опашка е 5-6-7 км, аз не знам колко е. Никакво развитие. Ние сме тук от 3 дни и никой не идва да ни окаже помощ. За първи път вчера вечерта получихме помощ и тя беше 3 бутилки вода и плик сандвичи. Това е последната част от моя сандвич, а ние продължаваме да сме още тук, защото ни искат PCR тестове, а реално няма как и къде да си ги направим. Оговорихме да отидем на летището за тестове, но не мисля, че ще стане, защото пътят е блокиран. Ние сме група от 9 човека, българи и много бебета тук при Дувър. Нямаме какво да ядем, какво да пием, нищо няма. Никой не го е грижа за нас. По информация на Посвета и у нас, днес от британското летище Станстед би трябвало да излети и чартерът, организиран от една от транспортните компании, чието 52 товарни автомобила са блокирани при границата. С този чартер реално ще бъдат ротирани част от шофьорите, тъй като се очаква престоят на техните тирове да продължи още няколко дни. Би било логично завръщащите се обратно шофьори да бъдат с отрицателни PCR тестове. Ирина, благодаря ти за тази информация. Сега към една друга много важна информация за ваксината на Pfizer и BioNTech. Тя вече е публична. Разпространи я този следобед агенцията по лекарствата. В информацията има кратка характеристика на ваксината с нейните клинични данни, дозировка и начин на приложение. Ваксината е с продуктовото име Комирнати. Информацията вече е и на сайта на БНТ. Там можете да се информирате и за друга важна информация, като противопоказания и специални предупреждения, както и предпазни мерки при употребата на ваксината, взаимодействието ѝ и с други лекарства. Първите партиди ваксини потеглиха вече от завода на Pfizer в Белгия към държавите от Европейския съюз, за да може вакцинацията да започне в понеделник на 27 декември. Повечето държави обявиха, че ще започнат имунизацията първо сред възрастните хора. Какъв е пътят на ваксините? Разказва нашия кореспондент Десислава Апостолова. Символични ще бъдат първите количества ваксини, които Pfizer и BioNTech ще доставят в дните преди нова година. Целта е вакцинацията да започне колкото се може по-бързо. Радваме се, че можем да започнем да снабдяваме милиони европейци, така че кампанията по вакцинирането да започне. Това е момент за благодарности. Много хора в Pfizer, много хора в BioNTech и много други зад кулисите работихме денем и нощем, за да стигнем до тук. В домовете ваксините ще трябва да бъдат разредени с физиологичен разтвор. Веднъж разредени, те трябва да се бият в рамките на 6 часа. Белгия и съседните Германия и Нидерландия започват в понеделник да вакцинират първо възрастни хора, а после и медицински персонал. Очаква се към февруари-март до година да се премине към масовата имунизация на останалите хора. Ваксините напускат завода в Пюрс в специални хладилни кутии, които събират от 1000 до 5000 дози. Те са снабдени с GPS устройства, за да се следи температурата им. В Белгия кутиите се транспортират до няколко големи болници в цялата страна, където са подготвени специални помещения за съхранение. Там се отварят и дозите могат да останат до 5 дни при температура от 2 до 8 градуса. От болниците ваксините ще бъдат пренесени в домовете за възрастни хора, чиито обитатели ще бъдат първите имунизирани. Първият вакциниран белгиец в понеделник ще бъде 96-годишен мъж от старчески дом в града на Pfizer Пюрс. Една от първите българки, вакцинирана с Pfizer и BioNTech, е Полина Перусанова. Тя работи в болницата в Чикаго. За БНТ Перусанова каза, че 5 дни след поставянето на първата доза на ваксината се чувства добре. Полина публикува в социалните мрежи имунизационния си сертификат. Защо го направи? Нейният разказ гледайте в емисията ни в 20 часа. От днес у нас антигенните тестове за установяване на COVID-19 се приравняват към PCR тестовете. Положителните резултати ще се отчитат като потвърдени случаи на коронавирус в единния информационен портал. Пациентите ще подлежат на 14-дневна карантина, а техните близки контактни лица на 10-дневна карантина. Към момента личните лекари не могат да издават направление за антигенни тестове. Те обаче могат да бъдат направени безплатно в откритите COVID кабинети.
последната статистика на единния информационен портал, в която все още не влизат антигенните тестове, 1799 са новите случаи на коронавирус у нас при направени 6233 PCR теста. Положителните проби са 29% от изследването. 2424 са излекуваните за последното денонощие, починали са 114 души. А антикризисната мярка 60/40 се удължава до септември следващата година, реши правителството. На следващото заседание на кабинета ще бъдат гласувани 106 милиона лева, така че да бъдат отпуснати по 50 лева за пенсионарите. Това заяви премиерът Бойко Борисов. Мярката за затворени бизнеси запазиме от януари става 75% на нула. Подробностите от Александър Марков. До момента по мярката 60/40 са платени 627 милиона лева, с които са запазени 250 хиляди работни места. И я продължаваме до септември 2021 година, за да няма никакви спекулации с това до кога са парите. До септември. Още 600 милиона лева са осигурени за мярката за 2021 година. По мярката 80/20 за хотелиери, ресторантьори, туризъм и транспорт са платени 23 милиона лева и са запазени 24 858 работни места. За компенсациите за затворени бизнеси, това е 24 лева на ден, за декември месец сме получили 4653 заявления от работодатели за компенсиране на 22 839 работници и служители. Продължава и целевата помощ за семейства с деца, които учат дистанционно. По тази мярка са подадени 40 000 заявления, като 24 000 семейства близо получават помощи за това, че родителите не могат да ходят на работа, трябва да гледат децата си. През декември за бизнеса са изплатени 55 милиона лева от антикризисните мерки. По процедурата, която обещахме на бизнеса над договаряне на подобряването на производствения капацитет, с която подпомагаме инвестициите в бизнеса, са сключени 95 броя договори на обща стойност 40 милиона лева. 50 милиона лева са предвидени, така че мярката с 24 лева дневна компенсация за засегнати работещи да стане 75 на 0, т.е. да бъде покриван 75% от осигурителния доход. За тези, които казват, че държавата не подпомага достатъчно, то със сигурност може и повече, но виждате стотици, милиони, милиарди изтичат без да се създава реален брутен вътрешен продукт, защото всичко работи като на пауза, на полуобороти. Започват плащанията към болниците, които поддържат 50% капацитет за лечение на COVID. Така че в следващите дни до края на годината 50 милиона ще бъдат разплатени на повече от 50 лечебни заведения в страната. На 30 декември ще бъдат гласувани и 106 милиона лева за 50 лева добавки за пенсионерите. И сега внимание, още една мярка в подкрепа на тези, за които информацията е водеща при взимането на решение. Всички новини от деня вече могат да бъдат чути, ако сте потребители на нашия сайт bnt.news.bg и мобилното ни приложение. Истински новогодишен технологичен подарък за потребителите. Робот ще чете текстовете на сайта на БНТ вместо вас. И това може да става, докато търсите друга информация в интернет, докато шофирате или сте заети с друга работа. Нека да го чуем. Заглавие. Полицията ще следи за скоростта по магистралите и първокласните пътища и по празниците. Ежедневен контрол във всички празнични дни ще осъществява пътна полиция по пътищата в страната. От вас зависи с каква скорост роботът ще чете новините за вас. Можете да я променяте според предпочитанията си. И друго важно и много удобно. Той може да чете за вас, докато ползвате телефона си. Не се опитвайте да разпознаете в приятния женски глас някой от журналистите на БНТ, защото той е уникален. Изцяло по технологичен път синтезира звуковото съдържание и за в бъдеще ще става все по-добър и точен в изказа. За сега ви приканваме да бъдете снисходителни, защото роботът все още се затруднява с някои думи и абревиатури. Към другото важно от деня. Побойниците над журналиста Слави Ангелов отиват на съд. Бисер Митрев и близнаците Никола и Георги Асенови се изправят пред Темида по три обвинения. Едното е за това, че от началото на 2019 година са се сговорили заедно да нанасят телесни повреди на хора по поръчка и срещу заплащане. Второто обвинение е за нанасене на множество телесни повреди на Слави Ангелов на 17 март тази година. Чуйте. Но случай е малко по-особен. Особеността идва от жертвата, тъй като упражнява професията журналист,
а всички знаем, че това е четвъртата власт. И тезата на прокуратурата е, че целта на побоя е да се реално да се посегне върху свободата на словото. Поредна ферма за добиване на криптовалута разкриха сливенските полицаи в бивш дърводалски цех в село Мечкарево. Операцията е проведена късно с нощи след сигнал за нерегламентирано ползване на електроенергия. Във фермата са задържани двама мъже на 30 и 38 години от Пловдив и Перущица. Единият е криминално проявен. Установени са 16 работещи компютърни конфигурации, системи за охлаждане и друга техника. Те били свързани към трафопост, без да се отчита консумираната електроенергия. По първоначални данни, месечният разход на ползвания ток е близо 5000 лева. Помещението е собственост на жител от селото и е било отдадено под наем. Още международни теми. В Израел предстоят предсрочни парламентарни избори. Те се наложиха след като управляващата коалиция не постигна споразумение за държавния бюджет. Очаква се изборите да са на 23 март до година. Така израелците ще се явят пред урните за четвърти път в рамките на две години. Парламентът на Израел пропусна крайния срок за приемане на бюджета и беше разпуснат. За съжаление, не можем да намерим достатъчно обща основа, за да избегнем избори. Всички ни очакват трудна кампания. Така се слага край на 7-месечната коалиция между партията на премиера Нетаняху Ликут и на бившия шеф на генштаба Бени Ганц, синьо и бяло. Двамата взаимно се обвиниха за създалата се обстановка. Ние сме против избори. Това е грешно решение на партията синьо и бяло, но ако ни налагат избори, обещавам ви, че ще ги спечелим. Според анализатори, Нетаняху се е възползвал от разногласията около бюджета, за да се наложат избори и така да попречи на Ганц да стане премиер през ноември до година, както гласи коалиционното споразумение. Ганц смята, че Нетаняху е предизвикал избори, за да избегне явяване в съда. Срещу премиера тече процес за корупция. Точно сега икономиката не се нуждае от четвърти избори за по-малко от две години. Народът също. Пандемията не е приключила, започнахме вакцинацията, но четвърти избори не са добре за никого. Пресата в Израел за сега предрича победа на Нетаняху на 23 март, но и трудности при съставянето на коалиция. Спортните теми предстоят сега в емисията. Илияна вече в студиото. Здравей, Илияна. Знакови лица зад гърба ти видях преди малко. Славия ли е водещата футболна тема? Да, така е, защото там се получи един неприятен скандал. Ще говорим за него точно сега, защото бившият капитан на белите, Янис Карабельов, не се чувства предател заради преминаването си като свободен агент в унгарския Кижварда. В интервю за БНТ футболистът коментира думите на Венцеслав Стефанов, определил постъпката на халфа като най-голямото предателство спрямо него и клуба. Аз не се чувствам предател и по никакъв начин не приемам думите на президента, но той така е решил, така го е казал, но аз не му се сърдя, това си е негово мнение. Аз към него нямам абсолютно нищо лошо, напротив, само мога да му благодаря за шанса, който ми бе даден. Предпочитам да отида и да играя в държава, в която стадионите са пълни, да играя за 5 пъти по-малко пари, но просто искам да изпитам удоволствие в футбол, защото това са мои лични цели, мои амбиции, мои мечти, които аз искам да изпълня. Карабельов призна, че е бил близо до трансфер в Урал през изминалото лято, но така и не е разбрал защо преминаването му в Русия е пропаднало. Едва ли не ми казаха, даже след матч с Черноморе. Той заяви пред медиите, че аз заминавам. Беше ми казано Янис, матч с Черноморе беше в неделя. Беше ми казано Янис, заминаваш в сряда, но в сряда, понеделник, вторник, сряда, никой не ми звънна и така не получих реален отговор защо нещата са пропаднали. Договорът му с унгарския Кишварда е за 2 години и половина, като това ще бъде първо излизане за национала зад граница. Лионел Меси подобри рекорда на Пеле за най-много отбелязани голове за един отбор. Звездата на Барселона вече е с 644 попадения, с едно повече от легендарния бразилец. Аржентинският футболист се разписа при гостуването на Валядолид от Ла Лига, спечелено от каталунците с 3-0. Славното постижение на Лионел Меси маркира 7-ми успех за Барселона в Ла Лига през сезона. На Хосе Сория, Клемал Лангле и Мартин Брайтуайт дадоха аванс на каталунците през първата част, а в средата на втората дойде и моментът на Меси. Аржентинецът оформи крайното 3-0 с 644-я си гол за Барса във всички надпревари. Така гениалната десетка прескочи Пеле на върха при вечните голмайстори за един отбор. Топ 5 на тази митична класация допълват Герт Мюллер, който има 570 гола за Байер Мюнхен, Фернандо Пейротео вкарал 500
569 за Спортинг Лисабон и Йозеф Бицан с 542 за Славия Прага. Основната разлика между Меси и Пеле е, че аржентинецът вкарва головете си за Барса за 16 години, докато Пеле за Сантус в рамките на 18. Слаб зрителски интерес към боксовия матч за световната титла в тежка категория между Антони Джошуа и Кобрат Пулев отчетоха от Sky Sports. Според данните на телевизията, излъчила двубоя, сблъсъкът е гледан от около 600 000 души. А най-добрият ни тенисист Григор Димитров отправи специален поздрав към всички българи за коледните и новогодишните празници. Вижте. Скъпи приятели, искам да ви пожелая весели и щастливи празници. Бъдете здрави и смели в мечтите си. Вярвайте, че има надежда във всяка кауза. Много топлина и любов на всички. И светла Коледа. Още спортни теми очаквайте в емисията малко преди 21 часа. Илиана, е благодаря ти. На финала на емисията «Признание за един талант» актьори, музиканти, приятели и почитатели се събраха заедно, за да изпратят Димо Стоянов. Актьорът и вокалист на група ПИФ почина на 21 декември след боледуване от COVID-19. Димо Стоянов създаде песни емблеми на времето ни и остави истинска следа в музиката. Бих могъл да се отрека, но нали те има, имаш целия свят. Сега следва предаването още от деня с Поли Златарева. Спокойна вечер от нашия екип.